Здравейте хора, аз съм Мимо 200 и днес с мен е Гранат в Табелко БГ, моя грешка, извинете. И сме в Hypixel. Да, снимаме на Skywars. Добре, отиди и натисни табелката Мега. И ще се върнем, когато стигнем на Skywars. Чакай. Хора, отново сме тук. Ето остават секунди, броени С него секунди. сме. Къде си бе? Пуснаха ме. Не успех да си взема чест. Ето. Охо. Къде? Охо. Здраво да. Тя ще ги разпукам. Два честа дори си ги пиха. Омага, те наистина те всичко гърят. Не, откъде са бяха вече Diamond Bunny? Ти къде си бе? Долу съм. Помислих, че не съм с тебе. Не. Да събера ли диамантите? Само на тебе ще сложа чест. Какво? Мани ги ченците. Някакъв палченци западаме. Батата пака! Той иска да не саботира, не бе! Хора! Дами и господа, хора, които ни гледате, това е саботаж. Саботаж! Те не стрелят! Саботаж! Аз умрях! Пълен саботаж! Да, и ще се върнем, като отново сме живи. Хора, аз съм тук. Аз ще го пусна след 5, 3, 2, 1. Да, пак сме тук, с него сме. Да. Аз ще сложа описание на неговия линк. Да, и аз. Абонирайте се и за двамата пълса. Да, много да ми харесва това. Ама да тебе, те всичко взимат и оня, откъде са чинчетата? Де да знам? Ако ги е взел от някъде, Това са китове, бе. Китове си, човек. Аз печа 3 айрона и после ще копа дъмата, защото нямам ни едно дъма. Аз пък имам даймонд кирка. Тогава копай дъмата бързо, бе. Да, бе, аз забравих. Добре, меткът ни е. Колко съм прост. Не трябва да е под него, той ще го гепи. Не го чупи, той ще го... Хора, извинете, че съм паникоял съм толкова. Те почнаха да строят на тука. Мале. Тук на мен ми трябва и да... Единия падна, нека му е. Бързо. Това падна, не ги вече... Най-важното е меча. Айде, меч. Окей, вече имаме Diamond меч. Ето, ние стигнахме до другия остров, аз хода. Айде, клипа ще бъде забавен. Омага той на Бързо в другия остров, ще ме пребият. Леле! Пребиха ме. Умрете, бе! Добре, аз ще гледам граната. Нема да спирам, докато той не умре. Паднах! Добре, аз спирам, докато почвам от тъжа. Да, хора, отново сме тук. Да, и пак съм с него и това нещо ми се случи малко страшно. Да, бе, то ме изплаши, че не сме за... Няма да мога да взема чест! Чест! Гипи ми честа ти! Къв си гаден, гипих ти аз. Те много бързо ги взимат, бе! Аз ти го взех, бе! Аз чакайте нещо да съм махнати. Аз ти взех нещата. Даймонд! Аз имам картоф. Бързо тук чупи и тези неща, бе. Някой ми да Даймонд бражичка. Ами сега как ще изкача? Так му успокой. Само някой пише, бе, хора. После като... Аз съм отгоре, нямам никакви хубави айтеми. Паднах. Ето, материали поне имам и лава. И енчантинг тейбъл. С една брадва ще киля всички, аз няма да се правя. Дано да не го чувате това пин. Хора, на табелко БГ или както си, човек, хора, моля се, абонирайте се за мен. Убий ги, чакай. Знам, че това е много просто. Моля, този телефон ще го хвърли, чакайте малко. Само във Тук ще Фейсбук. звъни ли? Не, некой само във Фейсбук ми пише и ще изключа интернета. Вече не трябва да пишете. Започна, че го изключиш телефона. Точно!
Аз тръгвам да строя, ела ми помагай. Да не ме видят и да не ме почнат да ме целят. Аз се правя да имат меч, само ми трябва едно дърво. Ето, аз съм при тебе. Дай ми на Трябва мене. ми само едно дърво. Не, ела. Какво? Ела ще направя кирка. На мен ми трябва нещо даймонд. Да, точно това правя. Да ти чупа ли крафтинг тейбъл? Само посмей. Ей, чакай, дай да си направим после на спауна такова скриншот, да не трябва. Не, те изкопаха диамантите. Ще... да му си... Аз се качвам нагоре. Тогава ще изкопая още 2 такива, за да си направим не такъв меч. Некои Нали те да така? не искат са... на баш, че ще падна. Сигурен съм в това, което казвам. И верно ще падна, сигурен съм. Бързо е много голямо дърво. Бързо, аз го щупих. Некъв, да, тук, айде. О, дай ми да меч. Иначе след ели колко си часа ще се регенерейтне острова, чествата, нали знаеш това? Да. Какво не стига? Ето, next event след 2 минути. Ето, те идват! Япи! Бързо бе! То Diamond Patch, аз съм с една мижа бравичка. Нашия остров ли са? Не, на техния. Бързо бе! Аз съм с меч, те са с enchantът и potion. Аз съм с кирка, дето е... You died! Не кирка, не. Аз съм с едно на някакво нещо. Те ти меткат и само ти кажат, че идват. Идват на 200! Бегай, крий се под земята, какво искаш прави? Крий се под земята, бе, те ще... Няма. Мъртви са. Мъртви са. Уау, много яко изглежда отгоре. Леле. Но мегата. Добре, хора, ще се върнем после отново. Хора, отново сме тук. Къде си ти, бе? Опа, извинете, хора. Май ти няма? Ти къде си? Еми, не сме заедно, нищо. Заедно сме, бе. Ти не ме видя. Къде си, бе? Долу съм. Да, си сме заедно. Заедно сме, моя грешка, да, заедно. Не сме заедно. Да. Не. Какво ми меткате, бе? Ето ма. Да, видехте, мръдни и вземи айрана. Мале, ще те убия. Знаеш, че тук не може да му удариш, гледай. Аз тебе да ударям ти. Ще убия по някакъв гаден лава начин. Аре, откъде ще вземеш пък лава? Имам в мене, спокойно съм. Няма да ме цепи. Ще изкупя дупка и ще паднеш. Едно пранкче. Това не си ли? Кафе си пипетля, бе. Да, после искаш ли да снимаме на минигеймс или на нещо друго? Или да не снимаме само да играме? На нещо друго после. Да. Сега, това е Skyward Sword. Дай, ще заредиш. Ето... Коли на колето да падат? Добре, на мен ми... те ще изкопат дъмата. Гадняри! По-добре не слизай по стълбите, те са изкопали дупка. И ще паднеш. Пранк. Да, бе, аз се изкопах тази дупка. Защо си... много си гаден. Какво хората да умират? Те не искат ли да умират? Тоест аз. Защото аз съм по умирането. Ма сериозно. Направих си кирка и ми остана още 3... това беше бък, вече го няма. Аз ще слизам по другия път. Кой е изкопал дъмата, бе? Бати, гаднярите. Аха! Ще паднеш, бе! То само ти взима водата. Не свърших моята цел, с Богом живот! Малек! Ама беше на такъв огромен косъм. Да падне. Аз си сега се връщам. Хора, той сега се връща. Строя към другия.
Строя, бе, строя. Строя. Не, бе, изкопали са си дъмътата. Това па е наш. Не, ще... Шет. Не, това не трябва да се случва. Хора, се върна после. Да, subscribe, това е в описанието. И да ви харесва, обидете да следваме в така си до скоро.